Здравейте и добре дошли в нашия завод на Монделис Своге, най-старата фабрика за шоколад в България с над 100 години история. Тук изнасяме над 30 000 тона шоколад за над 30 държави в цял свят. И това всичко нямаше да е възможно без екипа, който стои зад него. А ето и част от тях. Ние вярваме, че прозрачното споделяне на финансовите ни резултати позволява на всеки един от екипа да взема по-добри решения и да насочим общите си усилия в една посока. Това не го показваме. Всяка година подсигуряваме инвестиции от над 5 милиона долара в нашата инфраструктура, за да бъдем конкурентоспособни и да работим с най-модерното оборудване. Това е прясна доставка на нови машини за шоколад. Чрез принципите, системите и инструментите на автономната поддръжка, производствените екипи самостоятелно поддържат техническото състояние на оборудването, като по този начин намаляват постоянно загубите през всяка година. Развитието на нашите екипи и на самите нас е в основата на устойчивия успех. Всеки един служител в завода има индивидуален план за развитие, а всяка година поне 10 наши колеги завършват вътрешната програма за технически умения. Това е центъра за обучение, който е създаден изцяло с вътрешен ресурс. Решаването на проблеми и непрекъснато подобряване е невъзможно без общи усилия. Колегите на различни нива и роли работят съвместно и независимо от различни казуси и възможности за подобрения. Винаги търсим баланса, начин да отбележим успехите заедно и да сплотим екипа. Всяка година награждаваме индивидуален и групов принос, празнуваме поводи заедно и тренираме. Това е нашата шампионска лига, с която награждаваме нашите служители. А това е един перфектен шоколад.